Здравейте, драги приятели! Аз съм Калоян Гичев, вие сте с предаването Доброхран. Ще ви представя рецепта за вкусна комбинация от лимецови ядки и хранителна мая. Лимецовите ядки съм ви показал в предишно предаване, как може да си ги приготвяте. Тези са заляти с топла вода за около половин час. Добавяме към лимецовите ядки 2-3 супени лъжици хранителна мая. Ето така. Разбърквам добре и се получава една вкусна комбинация, която може да употребявате с зеленчуци, с салати, може да добавяте като заливка за салата или пък просто така, без нищо. Много е вкусна. Всичко най-добро и до нови срещи! Довиждане!